Първо, благодаря на всички, че се отзовахте на днешната пресконференция. И ще започна с това, че все още се гордеем, че ще бъдем домакин на едно изключително тежко, но престижно мероприятие или състезание като Световна купа за първи път в света с такъв мащаб между спортна гимнастика и акробатика, с над 40 държави, които ще вземат участие, и около 1000 човека делегации, което за нас е изключително важно да го проведем по най-добрия възможен начин. Няма да влизам в детайли участието ни или кандидатстването ни за домакинство, на което хората повериха, че ние ще се справим добре като доверие и какво ще ни коства това, ако ние не успеем да проведем въпросната световна купа, тъй като ние към днешна дата и към дори последваща алтернативен вариант за изместване на град Варна или провеждането в друга зала е невъзможно. Имахме изключително конструктивна среща вчера с цялото ръководство, които по-скоро взимат или са неразделна част от това, което се случва в Двореца на културата и спорта, в лицето на господин Минко Христов, господин Портних, архитекти, организационен комитет, представляващ двете федерации и всички останали, които са съпричастни към момента с извършването на този ремонт в Двореца. Притеснени сме относно това, че чисто технологически ремонта върви с закъснение, тъй като само по себе си и вие знаете, че тази зала никога или поне до сега не е била ремонтирана. И ако мога да се израза, че ежеминутно излизат проблеми, които въобще ги няма в заданието като извършване на такъв ремонт, и ние се съобразяваме с всяка една, всеки един детайл, като започнем от седящи места, покрив, осветление, музикално оформление, позициониране на самата зала, уреди, отстояние от тях, анкери и всичко това, което е притеснително към момента. Бих казал, че над 4 часа имахме тази дълга среща вчера и с самите строители, надзор, пак казвам, господин Портник, господин Христов, представители на Организационния комитет от двете федерации. Вървим към посока правене на събитието, което, ако мога да поправя, е 7, 8 и 9, а не 5 май. Съпътстващ турнир също е на 7 и 8 квалификации, 9 финал. По-късно ще уточним графика, но за да не влизам в много подробности, казвам, че сме изключително доволни от срещата, която проведохме вчера. Спираме се на вариант, защото е недопустимо ние като държава да пропуснем кръг от Световната купа, защото те, ако са пет, трябва да се излучи финалист. Непровеждането води редица финансови, морални и всякакви загуби за нас. Да не говоря сключени договори, дефинитивните заявки са приключили на 4 март. Хората са си купили билети, очакват настаняване, не знаят детайлите и проблемите, които имаме ние, но с много, много, много общи усилия полагаме, повярвайте, неимоверни усилия за провеждането на Световната купа, да бъде факт, да бъде по един много добър начин и, пак казвам, с ясната представа, че работата е на косъм, защото технологичното време е много малко за извършването на този ремонт. Същевременно ние се опитваме да се съобразим с всички норми за безопасност и изисквания, за да бъде проведено събитието.